Доктор Душо Гавазов ни гостува в предаването днес, заместник кмет на община Мъгли. Здравейте! Здравейте! Почваме от актуалната ситуация, която продължава да бъде извънредна според вчерашното решение на Националния оперативен щаб и министър на здравеопазването, който издаде тази заповед. Това, което е малко по-различно е, че останахме с впечатление от вчерашния брифинг, че се дава повече свобода на местните власти да предприемат някакви допълнителни мерки. Предимно на областните оперативни щабове се прехвърлят или се дават тези правомощия, в рамките, разбира се, на техните правомощия, да въвеждат допълнителни мерки с оглед сигурността и повишаване на епидемиологичния контрол най-вече. Вие какво разбрахте като заместник кмет и какво ще предприемете от тук нататък? Нещо ново има ли за вас? Ами вижте, ние минахме през цялата гама от мерки, които Може би ще продължим да минаваме. Да предприеме една местна власт. Говоря специално за община Мъглиж. Трябва да кажа, че от самото начало на коронавирусната инфекция, пандемия, мисля, че бяхме изключително адекватни и за разлика от много други общини, ние предприехме по-драстични мерки. И не един път и два пъти бяхме обвинявани, включително и по медиите, че сме малко по-хард като ръководство и нарушаваме едва ли не правата на жителите. Но в крайна сметка мисля, че... Вие въведохте вечерен час. Да, ние въведохме вечерен час без оглед на пол, възраст, етническа принадлежност, защото, както нееднократно съм го заявявал и пред вас и пред други ваши колеги, общините с профила на нашата община, каквато е Мъглиж, т.е. малките общини, хората са в близки контакти, за разлика от големите градове и на практика заразяванията стават по така наречения семейен тип. Тоест, както се заразяват членовете на едно семейство, по същия начин става заразяването в малките общини. Така че, ако не бяха предприети тези мерки, ако не продължават тези мерки да се отстояват, сами разбирате, че сериозна заболеваемост можеше да стане както в нашата община, така и в други. И сами виждате, че в съседство от нас имаше и извънредни положения, и контролно-пропускателни пунктове и така нататък. Сега за тези, които не знаят, искам да кажа, че коронавирусната инфекция не подмина и нашата община. Тоест, ние имахме 5 регистрирани случая, защото вече отдавна минаха 20 дни, тоест дори удължения срок на карантината вече в нашата община е факт. Направихме пълна дезинфекция на детската градина във Ветрен и дезинфекция на пенсионерския клуб, читалището в село Зимница. 3 от случаите бяха в село Зимница. Това бяха хора, работещи в двете предприятия, които станаха известни с коронавирусна инфекция тук в град Стара Загора. И разбира се, имахме 2 заболели, които са били на посещение при лекар в Сливен и са били в контакт с това епидемиологично огнище, което имаше в самата Сливенска болница. Така ли, иначе за сега нещата се развиват. Оттам е тръгнала инфекция. А те самите, те разпространили ли са? Ами, аз за това казвам, че слава на Бога и благодарение на мерките, които се вземат нашата община. Еми да, до този момент, поне на този етап сме с 5 човека. Сега вие виждате всички условности, че не е ясно колко са вирусоносители, без да имат симптоматика и нататък. Но официалните данни сочат това. Така че от тук нататък ние винаги ще бъдем мобилни, ще отчитаме ситуацията така каквато е. Ето и сега, между другото, при нас детските градини работят изключително внимателно. Защото вижте, всяка община има своя профил. Да. В нашата община 90% от децата, които посещават детските градини, са част от ромския етнос. А сами знаете, че при тези хора голяма част от тях, те не присъстват трайно на активния трудов пазар. Тоест, те нямат тези трудови задължения, които примерно имат техните връстници, да кажем, от големите градове, тук от Стара Загора. Тоест, постоянни трудови договори, необходимост от ежедневно ходене на работа и така нататък. Обикновено при тях в летните месеци са застъпени такива сезонни кампании, като бърне на рози, като събиране на билки и така нататък. И затова ние направихме родителски срещи в абсолютно всички детски градини. Бяха уведомени абсолютно всички родители, като се опитахме да поднесем информацията съобразно здравния образователния ценз на тези хора. Да адаптирате така, да кажете. Да, и на практика в момента ние поддържаме една така посещаемост в детските градини. Наистина ходят децата на родители, които имат сигурни, трайни трудови задължения и такива, на които децата не могат да бъдат гледани от по-възрастни родители, баби, дядовци и така нататък. Така че и в този момент ние вземаме тези адекватни мерки. Сега, мисля, че това е правилен подход.
от страна на Министерството на здравето да се делегират повече правомощия на областните щабове и на местните власти, защото в крайна сметка ние най-добре познаваме ситуацията, ние най-добре познаваме на профила на населените места и мисля, че най-добре бихме могли, разбира се, в унисон с, и в строга координация с областните щабове, да набележим мерките. Добре, значи в тази посока вие на този етап няма да променяте, няма да въвеждате свои местни мерки. Просто, да, разбирате, по отношение ограничаване, да, на публичните спирания. Не виждам какво повече, да, бихме могли. Mm-hmm. Значи, вижте, и сега при нас са ограничения. Ето, например, вчера имаше желание от жител на общинския център, град Мъглиж, да прави годеж със 100 души и това нещо не беше разрешено от общината. Тоест, вие ли сте институцията, която разрешава? Ние не сме институцията, обаче се опитваме се като посредник между държавата и хората. Ами вижте, всичко става с говорене и с убеждаване на хората. Да. Просто да ги убедим, че... По-малките населени, да, места е по-различно. Абсолютно. По-добре един годеж да се направи с по-малко хора, но да останат здрави, отколкото да бъде с 100 човека, но след това от тях 25 или 30 дема, да, болни, както се случи с абитуриентите във Велико Търно. Точно. Да. За мен другото е престъпление. Спортните събития също са голям рисков фактор за, както видяхме, футболистите на Черно море и на Царско село също са с зарази. При нас няма професионални спортни клубове. Мога да ви кажа, че футболните отбори на Мъглиж и на Тулово, включително ето това е нещо пак, което сме решили на местно ниво, включително и спортните площадки, дал господ такива при нас, примерно футболни игрища на изкуствена трева, сега правим ново по програма за развитие на селските райони към Държавен фонд земеделие. Те също са затворени, също не сме ги пуснали за експлоатация. Сега по-добре е наистина да ограничим събирането на хора, защото в крайна сметка тези игрища могат да играят два отбора от по 6 човека, т.е. 12 деца да бъдат събрани на дистанция по-малка от 2 метра, т.е. това е социално опасна дистанция. И нека по-добре, защото в момента, вие знаете, това е стара практика от много години, да идват, т.е. да има миграция на хора от големите градове към по-малките общини. При нас климата е хубав, въздуха е чист, Балкан, планина, така че общинският център Мъглиж, село Ягоди и останалите села ни правят изключения в тази посока, т.е. доста деца от София, от големите градове идват при баби и дядовци в летните месеци и ще бъде за мен престъпление, ако ние създадем условия тези деца се върнат болни. Добре, по отношение на здравните центрове в общината, как стоят нещата? Ми вижте, тук нещата също са сравнително опростени при нас. Ние общинска болница няма. Нямате, да. Имаме единствено филиала по спешна медицинска помощ. Филиала по спешна медицинска помощ от дълги години работи в условията на стрес. Тоест, ако трябва да го кажа образно, откакто аз съм в Мъглиж, 9-та година, филиала по спешна медицинска помощ работи все едно, че има коронавирусна пандемия. Смисъл такъв, че това е първата бариера, първото звено, което оказва помощ на всички онези здравно неосигурени лица. Защото, вижте, голяма част от здравно неосигурените лица се научиха под формата на спешни случаи, да, и така нататък. По този просто... начин въобще осъществяват абсолютно медицинската си помощ. В крайна сметка филиала разполага с няколко чукани линейки, с стара апаратура и с много ограничен брой фелшери и медицински сестри, които могат да оказват тези услуги. По отношение на общо практикуващите лекари, ситуацията също не е по-различна, защото на територията на общината имаме 5 общо практикуващи лекари, които общо взето обслужват цялата община, но може би тук е мястото да им кажа едно огромно благодаря, защото те също се включиха много активно в карантинирането, издирването и в предоставянето на адекватна и актуална своевременна информация на нас, общинското ръководство и общинска администрация, за да можем пък ние да координираме всички онези действия, заедно с местния полицейски участък по отношение на карантинирането на съответните болни. Човека ли са общо практикуваш за всички? Да, 5 човека са. А спешните медици? Не мога да ви кажа колко са, но са малко. Малко не мога, наистина не мога да ви кажа колко. Питам ви и заради тяхната осигуреност. Видяхме, че дори в София спешните лекари не разполагат с непрекъснато защитни костюми. Каква е ситуацията? Мога да си представя каква е ситуацията в по-малките населени места. Вижте, не мога да говоря за неща, за които... Нямат ли връзка с вас? Не, имат връзка. Даже напротив, един от фелшерите е общински съветник в нашия общински съвет. Тоест, неясно сте с каква е ситуацията. Ще бяхме, да, на работна група, но просто не са повдигали този въпрос. Пред нас не е повдиган този въпрос. И трябва да ви кажа, че ако е бил повдигнат този въпрос, ние сме щели да вземем съответните мерки, защото ето мога да ви кажа, че без да влиза в задълженията на общинска администрация,
Ние сме дарили и шлемове, и маски за еднократна употреба, и дезинфектанти на всички служители на местния полицейски участък, защото сами разбирате, че тези 18 човека, които работят в нашия полицейски участък, са единственото, с което ние разполагаме като допълнителен ресурс за справяне. Да, дарихме им. И не се срамувам от това нещо, нито тя би следвало да се срамува. Защото в крайна сметка, заедно с тях в синергизъм, ние осъществявахме всички тези мерки и продължаваме и да ги осъществяваме. И продължавате, въпросът е, че продължавате. Така че, ето сега, примерно преди 10-15 дена, дадахме за ползване един от общинските автомобили, пак на полицейския участък. Така че в това няма нищо лошо. И ако началника на филиала по спешна медицинска помощ в Мъглиш е имал такива затруднения и се е обърнал към нас, ние сме щели да помогнем при всички положения. Фактът, че не са обърнали, значи най-вероятно всичко там е обезпечено. Да. Още повече, че на филиала сме помагали и с GPS-и сме им дарили, за да могат по-бързо да стигнат до адресите. Опитваме се да влизаме в комуникация с семейства, принадлежащи към най-маргинализираните слоеве от населението. Защото, вижте, не е лесно да отидеш да окажеш дали спешна или неотложна медицинска помощ в някои от кварталите на общината. Давам зададох този въпрос, защото някои квартали изглеждат... Но да просто искам да ви кажа, че голяма част, от, особено от тези, които се върнаха от чужбина, поради липсата на общо практикуващи лекари... Да, при вас във вашата община има доста такива. Слава на Бога, че не се върнаха тези, които очаквах, защото ние имаме 3000 души гастарбайтери в Западна Европа, с основни колонии в Италия, в Великобритания. Не се върнаха всички. Върнаха се около 270-80 човека. Значително число на фона на общината като население, но става въпрос, че ето още нещо, което ние направихме, с което много се гордея, че ние успяхме да прихванем и на практика да карантинираме тези болни още преди да каснат на летището в София. Но всичко това стана благодарение на едни млади момчета и момичета от ромския етнос, за което ето отново ще им кажа едно голямо благодаря. 52 човека, които влизаха в комуникация с тези семейства. Това медиаторите ли са ромските? Значи стана под егидата на медиаторите, но на практика те са двама медиатори здравни, които имаме в общината. И всички останали 50 човека, които се насложиха, бяха истински доброволци. В добрия смисъл на думата. Отделно имахме около... Сега да не ми подведа и да не обидя някой, но 17-18 човека мисля, че бяха доброволен екип от охранители, които се сформираха самата ромска махала. И на практика те допълнително помагаха на полицията и ограничаваха подстъпите към махалата и контролираха излизането и влизането на хора. Сега как е с този режим? Значи, вижте, това нещо не може да продължи нескончаемо и не може да продължи безкрайно. Но въпреки всичко и сега се държим много строго. Ето, например, в общината, сградата на общинска администрация, под местата категорично сме забранили влизането на хора без предпазни маски. Имаше един период от време, в който на тези, които не носеха маски, им раздавахме, но в крайна сметка сами разбирате, че бюджета на общинска администрация, това е бюджета на данъкоплатците. И в крайна сметка, ако 100 човека влезат зад маски в общината и са готови да дадат 1 или 2 лева за маска, ние не можем на останалите 30 да дадем маски, защото те не са с нищо повече от тези, които спазват правилата. Така че социалната справедливост, дори в условията на коронавирусна инфекция, на пандемия, според мен трябва да се спазва. Добре, поглед към инвестиционната ви програма, защото това е другата актуална тема на местното самоуправление. Инвестиционната ни програма... Бюджет, изпълнението на бюджета за тази година. И вижте сега, изпълнението на бюджета няма как да върви по начина, по който го заложихме и гласувахме единодушно в края на месец февруари на сесия на Общинския съвет. Много разходи допълнителни се получиха, като дезинфекция на обществени площи и така нататък. Сега чувам, че има възможност, не чувам, видях го като нормативен документ, че има възможност част от тези разходи да се верифицират през РИОСВ-тата, т.е. това с отчисленията по член 64, които сме правили за управление на отпадъците, но на практика това са наши пари. Така че ние сме ги извадили от един джоб и сега ако ни ги дадат, ще ги вкараме в другия джоб. Така че това не е нещо, което да предизвика някаква, кой знае каква бюджетна радост в общината. Но държа да ви кажа съвсем откровенно, че инвестиционната програма на община Мъглиш, независимо от че сме в условията на коронавирусна пандемия, ще бъде доста по-разширено от това, което се заложи в началото на годината. И ще ви кажа защо. Защото просто оценихме много ясно състоянието на общината, много ясно оценихме състоянието на държавата и понеже има много неясноти с националния бюджет, с държавния резерв, с възможността за постановление на Министерски съвет, с които да се подпомогнат общините,
Затова ние предприехме една амбициозна програма, направихме едно обществено обсъждане за поемане на дългосрочен общински дълг. Идеята ни е да кандидатстваме през фонд ФЛАГ, защото фонд ФЛАГ въвежда един нов финансов инструментариум, с който иска да подпомогне малките общини. Условията са много добри, т.е. кредити ще бъдат теглени за 15-20 години. Като първите 3 години ще има гратисен период, т.е. могат да ни бъдат обслужвани. Имаме идея, имаме добри бюджетни показатели, откъдето смятаме, че в рамките на годините може да се връщат тези пари. И затова сме заложили доста важни за общината инвестиционни проекти. Или както аз казах на хората на общественото обсъждане, на нас не трябва чадър, когато вали дъжд, след като привали дъжда, чадъра вече не ни е нужен. Така че ние трябва да инвестираме сега и в момента. Защо? В тази програма сме включили двете предпазни огради, които обаче няма да бъдат шумоизолиращи огради, такива, които сте виждали в някои други общини. Не искам да цитирам, т.е. огради, даващи възможност да се говори за сегрегация на жителите от ромските квартали. Напротив, оградите ще бъдат изградени от габиони, нагоре ще бъдат с метални платна, които ще наподобяват камък, с височина 2 метра, 2,20, т.е. достатъчно високи. Като идеята е да обезпечим ромския квартал, квартал Свобода, т.е. да го предпазим от излизане на безстопанствени животни, от излизане на малки деца на подбалканския път, който е републиканска пътна мрежа, първи клас. И знаете, че вече в последните години се налага като един от участъците на смъртта в България заради честните пътно-транспортни происшествия, които се случват. Подобна ограда ще дигнем и от западната страна на квартала, защото наистина проблема с тези безстопанствени животни е огромен. Това беше обекти на полицейска специализирана операция. Абсолютно. Даже тук в четвъртък, мисля, че миналия четвъртък имаше масирана операция на полицията. Така че това за мен е много важен проект. Другия проект, с който повече не можем да продължим да правим компромиси, скоро го казах и пред друга телевизия, искам да го кажа и пред вас. Просто съм изумен, като чета и гледам социалните мрежи, хора, които понятия нямат, хал-хабер се нямат, просто дискутират толкова свободно и толкова убедено по тая тема, че чак се изненадвам. И нека да внеса малко яснота и пред вас и да кажа, че 2 132 000 лева община Мъглични ги е получила. Под никакъв форма. Това значи, по какъв повод го казвате? Казвам го по повод, защото на... скоро четах, че за 2 132 000 лева сме направили ремонта на покрива на банята в село Ягода. Uh-huh. И затова искам и пред вас да внеса това уточнение. Пред будни граждани, търсещи своето място в упразнената политическа ниша на политическия ни живот. Желаем успех, стига да могат. Ама с такива плитки съждения и неаргументирани постове, просто трудно ще спечелят любовта народна. Кой както може, нали? Е, разбира се, кой както може. Ще виждаме така отново всички не можем ремейк да... така е. На стари напъри. Между другото, трябва да ви кажа, че социалните мрежи дадаха много повод за гордост и много повод за помпане на самочувствие на хора, които нямат тези възможности. Ами там проблем по-скоро е психологически обект и на социолози и на психолози, защото човек се чувства силен, когато е сам пред компютър. Да, абсолютно. И безнаказан, да не забравяме. Разбира се, точно така. Така че и... всички комплексирани хора, точно които така. Са не са намерили друго поприще. И подобни комплексирани и неуверени в себе си хора пуснаха и тиражираха тази информация, че едва ли не община Мъглиш, ръководството е усвоило 2 132 000 лева, срещу които е направило покрива на банята село Ягода. Затова нека да внесе една яснота. Имаме споразумение с Министерството на регионалното развитие. Вие, като медия, отразяваща почти всички интересни новини от региона, знаете много добре, че преди около година, година и нещо, лично министър Аврамова дойде и каза пред пълната зала, че един от приоритетите на Старозагорска област е банския комплекс в село Ягода. След което последва подписване на споразумение с Министерството на регионалното развитие и благоустройство, в което се разбрахме да действаме на етапи, което няма нищо по-нормално от това, защото не е необходимо 2 милиона да стоят по сметката на общината, така. При условие, че могат да се превеждат на етапи и още повече да се следи качеството на работата, т.е. да се разходват парите правилно и по предназначение. Така, че първото споразумение, което подписахме, беше на обща стоеност 225 000 лева. От тези 225 000 лева към момента по сметката на общината са постъпили 67 000 лева, а както виждате, покривът е готов. И държа да кажа на тези будни граждани, така че не е само керемиди покрива, а има и ни куполи, които, тъй като банския комплекс е паметник на културата, и трябва да бъде реставриран едно към едно, защото това се следи от НКН, Националния институт за недвижимо и културно наследство. Съмнявам се, че голяма част от пишещи по тази тема ще могат да говорят правилно тази абревиатура, която ви казах преди малко.
те трябва да се изпълнят точно по зададените критерии. Всяка плоскост е с половин сантиметър по-малка от предходната. Тоест всички тези куполи, които ги виждате подсинковани с тези красиви така, пластини, всичко е изработвано на ръка. Значи искам специално да благодаря на фирмата, която спечели тази обществена поръчка, защото благодарение на тях покрива е готов. Ето казвам ясно, точно, когато цифрите говорят и гражданите зад компютрите трябва да мълчат. Значи 67 000 лева аванс от 225 000 лева, останалите пари в момента са дадени от фирмата и чакат чинно вече трети или четвърти месец да им приведат парите от Министерство на регионалното развитие. Така, какво понеже... излезе сега, че покрива колко пари излезе общо? Покрива се излезе толкова, колкото си беше споразумението и колкото е по проект. Въпросът е, че от него от 225 000 има разплатени само 67 000. И за да бъде готов покривът, е, в основата на това нещо е общинското ръководство и фирмата изпълнител, защото ние ги помоляхме просто това нещо да се случи. Покрива е готов, от там нататък да? Какво още? И сега вторият важен инвестиционен проект, за който ще теглим категорично тези пари от фонд ФЛАГ, това е за Банския комплекс, защото, както преди няколко дни казах и в друга телевизия, умръзна ми да бъда главният герой от приказката за лъжливото овчарче. Така че, сега, да чакам този, онзи, защото, извинявайте, ма тия обещания върват още от времето на министър Павлова. Така че няма да чакаме повече, затова ще се изтеглим един, нека да боравя правилно с терминологията, дългосрочен общински дълг, който чинно ще се върне, но Банския комплекс ще продължи да бъде изграждан. Какво ще бъде сумата? Имате ли вече разчети? Да, то е ясно. Значи сумата е 2 132 000. Mm-hmm. И тя включва, освен пълна реставрация на сградния фонд... Ема тази сума трябва да извадите, нали, покрива? Да, покрива ще го извадим. Значи, значи сумата ще бъде 1 900 000 приблизително. От фонд това е остатъка, да, от фонд ФЛАГ. Така, другото, за което ще теглим, това са, т.е. ще усвоим финансов ресурс, ако разбира се ни одобрят, това е за изграждане на 4 фотоволтаични централи върху 4 общински сгради. Идеята е да направим енергийно независими тези сгради, защото това ще донесе и ще генерира и финансов ресурс в самата община. Другото, което е, тъй като сме одобрени и може би тук до месец ще започнем строителните дейности по въвеждане на мерки за енергийна ефективност на общинската сграда, проект, с който изключително много се гордея, много се радвам, защото наистина вие виждате сградата на общината в какво състояние, сме включили и изграждане на отоплителна система на самата сграда. На покрива ще бъде монтирана хибридна фотоволтаична централа и на практика най-големия консуматор на ел. Енергия в нашата община, т.е. сградата на общинска администрация, ще бъде превърната в една напълно енергийно независима сграда. И не на последно място, вече работим по спортната площадка, т.е. ново футболно игрище на изкуствена трева по програма за развитие на селските райони и асфалтиране цялостно на една от основните улични артерии в община, в общинския център град Мъглиж, генерал Бурко. 1 100 000 лева е проекта с пари по мярка 7.2 от програма за развитие на селските райони, Държавен фонд земеделие. И под въпрос има два други много важни обекта, които би следвало в нормални условия да обърнем към Междуведомствената комисия по възстановяване и подпомагане, но достатъчно бедствие е самата коронавирусна инфекция. Така че, ако има възможност, ще ги направим с пари през дългосрочен общински дълг. Това са две улици. Едната е в Ромската махала, която вече е направена в село Дъбово и другата е къса улична отсечка с изключително важно значение, тъй като през нея минават три магистрални водопровода и ВИК, благодарности, смениха от собствения си бюджет тези три различни по калибър магистрални водопровода. И ако ние не асфалтираме сега тая улица, разбирате, че всичко това, което хората са инвестирали, ще трябва да отиде на вятър. Добре, и на финала да ви питам, получихте обещание, доколкото си спомням, от на партийната среща тук на ГЕРБ в Стара Загора за Мъглишкия манастир от премиера и от финансовия министър. Има ли някакво развитие там? В момента е отворена програмния прозорец на програма за развитие на селските райони. Така, по тази, абсолютно по тази програма ли си? Да, по тази програма. И трябва да ви кажа, че от 8 месеца, да, точно от 8 месеца ние имаме пълна проектна готовност. Така че въпрос на време, защото знаете, че и църквата Свети Димитър в общинския център град Мъглиж е най-изключително красива църква, предполагам, че я знаете. Тя е паметник на културата от национално значение и манастира Свети Николай Чудотворец. Това е просто място с много силна духовна енергия и място с много история. С много история, повярвайте ми.
Никой не ще... го оспорва, това е ясно. Не, не, ще, като... те ще бъдат част от, от тези проекти. То с европейски средства, абсолютно, чакате за възстановяване, и поне, а не бюджета, както... А и поне по предварителни данни, точките, които събират и двата ни обекта, ако няма някакви колизии в последния момент и да се налага пак да оспорваме задължителните тълкования на наредбата за ранкиране на проекти на Държавен фонд земеделие, и двата ни проекта би трябвало да се случат. Така че 3 месеца, ако не ми лъжи паметта, до 23 септември е отворена програмата. Нека само да направим едно уточнение, че тук работим в синергизъм общинска администрация с Старозагорска митрополия. Да, да, защото, защото в крайна сметка и, и църквата и манастира със собственост на Старозагорска митрополия. Но чест и почитание, изключителни благодарности към него високо преосвещенство Старозагорския митрополит Киприан. Такова съдействие за толкова години никой не е оказвал за реставрирането на църковните. Това е собственост, как няма да осъществява съдействие. Нали? Това си е и независимо собственост от това на църквата. И независимо края на краищата. От това. И независимо да от това. Да. Защото ако имаше воля и диалог преди 6 години, мисля, че няма да кажа нещо, което е еретично, ако имаше воля и диалог преди 6 години, още тогава за 1 милион лева... Острана митрополията. Да, острана да митрополията ясни, тогава щеше вече Мъглишкия манастир щеше да има инвестиране в него 500 000 евро. Добре, сега благодарение на промяната в ръководството имате... И сега не искам да бъда толкова краен, просто... Ами вижте ли, то така изле... То така не, ще го кажа друго яче. Да. Ето пак, благодаря на негово високо преосвещенство за добрия диалог, който е създаден между Старозагорска митрополия да и община Мъглиш. Нещата вървят добро. Добре, нещата ще тръгнат и с европейско финансиране. Ще да, бъде възстановен или там необходимите е грант. Възстановителни дейности на 100%. 100% е гранта. Сега искам да отворя една скоба и да кажа, че за църквата Свети Димитър всичко ще бъде окей, в смисъл със сумата, която ще разполага. За манастира Свети Николай Чудотворец няма да бъде достатъчно, защото има много голяма като площ вертикална планировка, която би трябвало да се проектира и в нея да се инвестира. Да, тя е проектирана, но просто парите, които ще бъдат отпуснати и които са като грант по програмата, няма да могат да стигнат и за укрепване на, на самата сграда, и за църковните сгради, които са двете, и за вертикалната планировка. Но вижте, ако можем да оправим основния църковен храм плюс параклиса, това е пак, разбирате ли, това е много. Еми доста. Това е много, защото действия ще бъдат факта, да, много ще бъдат. На места. Да, абсолютно. Да, значи мога да ви кажа съвсем откровено, че може би около 2/3 от онова, което има нужда. От необходимото. Да, ще го получи. Останалата една трета. Е, останалата една трета. Вижте, имаше времена, в които и трети трети ги нямаше. И трети трети, добре. Едната така, трета да бъде... е въпрос по-лесно се събира, една трета, отколкото три трети. Да. Разбира се, разбира добре се. И не случайно на тази среща кмета на общината господин Господинов насочи вниманието към нещо друго, защото да, ние бяхме наясно, че има възможност да се кандидатства по програма за развитие на селските райони, защото знаете, че ние сме от общините, които активно работим по европейски да проекти, но акцента на кмета беше върху друго, върху пътя, който върху свързва общинския център с манастира, защото той е рисков. Да, и не да може хора, които отиват на поклонение, хора, които отиват да получат своята хора, вътрешна хора, вяра, да, и да... Получихте обещания, доколкото си спомням. Ама да видим. Надявам да се. Да. Добре, не, надявам чакаме се. Чакаме да бъде оправен път. Така да приключим с това участие. Ако нещо не сте казали, макар че вие така доста подробно описахте ситуацията в община Мъглиш, благодаря за участието. Благодаря аз. Ако ми позволите едно последно изречение, да, тъй като предстоят още сесии и виждам промяна в опозицията. А вие политически да, не, да си дойдем промяна на думата. Не, да, не да си дойдем на думата. Просто говоря единствено и само в общинския съвет. Чисто политически в общината има кое да говоря. Аз съм редови член на една партия. Така, но просто искам да кажа на опозицията да не се притесняват за това, че напоследък подкрепят решенията на общинска администрация. Тоест предложенията на общинска администрация. Да, и ги сега превръщат в решения. Защото искам да ви кажа, че е по-добре като опозиция да участва за вземането на добри управленски решения, отколкото като управляваш да правиш глупости. Това беше към вашата опозиция да от община Мъглиш. Добре, благодаря, и аз благодаря за участието. Така приключваме с днешното издание на предаването Сутрин с нас. Следва предаването Европа директно с водещ Румяна Грозева.